От известно време, може би от месец, с голяма интензивност в последните 10 дни, българските политици и някои от българските олигарси изключително сериозно и задълбочено започнаха да се ебават с българския народ. Сигурно има 25 синонима на ебават български език, но да ме простите, тази е точна дума за ситуацията в момента. 25 години едно и също. Един и същи филм. Едно време викахме 45 години стигат. Сега трябва да викаме 25 години стигат. Някакъв син на консумолец, Антон Кутев, си изтъпани вчера в Нова телевизия и за да ни занимава със собствените си усещания, цитирам, собствените му усещания на Антон Кутев, медийният депутат от БСП. Та собствените му усещания говорили, че може да се разклати и друга банка, може да се разклати и валутния борд. Само ще попитам главния прокурор на Република България, днес беше ли разпитан Антон Кутев, беше ли му предявено обвинение за разпространяване на ужасни слухове, които троват нервите на невинните българи? Кой и защо се опитва да ни убеди, че българските банки са зле, да накара хората да треперят, да теглят смешните си и жалки депозити, с които някакси се опитват да осигурят черните дни, които не спират в тази държава? Единствено адекватен човек днес бе шефа на БНБ, който излезе и в специално обращение до българския трибагреник успокои всички и каза, че банките са сигурни. Само че след случката с КТБ, разклатена заради онзи спор, дето си мерят пишките Делян Пеевски и Цветан Василев, хората не вярват и днес пак тръгнаха някои от тях пред банките на опашки. През това време не спираме да слушаме как политици и олигарси говорят за изтекли милиарди. Не свършиха ли тези милиарди? Не ги ли откраднахте, та да се кротнете? Колко милиарда крадете 25 години? От 10 ноември 89 до сега е четвърт век. Колко по колко милиарда откраднахте? Не си ли напълнихте шибаните гуши да се кротнете и да оставите хората да живеят, да работят и да гледат децата си нормално в България? Колко ще крадете, за къде? Нония свят с колко пари ще ходите? Децата ви, внуците ви, колко ще изхарчат? Това използват тиквите, това използват гадовете. Това, че народът е кротък, народът е глупав, необразован, голямата си степен и го ебават. Ама до дупка. Яхват го и го скъсват. До кога ще го търпим това? 25 години. Питам президента, министър-председателя, шефа на парламента, шефовете на комисии, главния прокурор, шефа на ДАНС. Питам ви като данъкоплатец, какво да отговоря на моите деца, като ме питат до кога ще ни казваш да стоим в България. Не им вярвайте на тези, които клатят банките и валутния борд. От сега да знаят, съборят ли банките, съборят ли валутния борд, този път жална и майка, никой не може да ги спаси. Този път хората ще ги намерят, ама ще ги намерят къде живеят и тогава няма да се налага никой да ги арестува. Пипнат ли още банки в България? Не оправят ли КТБ? Не се вземат ли днес ПИП по най-бързия начин? Не убедят ли всички, че банковата система е стабилна? Пипнат ли валутния борд? Този път наистина трябва да ги намерим и с камъни по главите да ме прощават СЕМ. Това не е подстрекателство. Това е единственият шанс на българския народ този път да вземе страха на гадовете и да ги кротне. Защото те очевидно няма страх. На тях не им пука за нас. Те са в някакъв техен свят. С вили по Европа, с имения по света. Техните пари сигурно са банки някъде в офшорни зони по някакви острови, които ние само гледаме на картички или на тапети по компютрите си. Толкова ли ни ме кофти, бе? Толкова ли ни ме кофти, като гледат как живеят хората и как ги гърбат, как ги мъчат, как ги събират на опашки пред банките и ги лъжат и няма през 10 години. Между другото, как па се така става, че БСП като е на власт има опашки пред банките? Някакво много странно съвпадение, господин Антон Кутев. Идват избори. Единствената ми надежда, че идват избори. Те и същите ще дооткраднат каквото има за един месец, после ще идат на море през август, а в началото на септември ще се опитат да замажат положението, да асфалтират някои дупки в кварталите, да купат 2-3 апарата в болниците, да дигнат с малко заплатите на учителите и да почне да ни се подмазват, защото имат 40-30 дена кампания за изборите. Там малко ще поеме въздух, идват избори. И докато продължаваме като пълни овце да средим по банките, да ни лъжат, да режем клона, на който стоим и да ги гледаме как ни ебават, наистина ние сме си виновни. Ама никой друг не ни е виновен. Майната ви на всички политици, олигарси и тикви мръсни. Чао!